Така, здравейте хора, аз съм SSV и днес продължавам да играя WWE 2K16. И така, продаваме с My Career. Време е да влезем за първ път в клетката, в голямата клетка на турнират Hell in a Cell. Така, добре, фуклето беше пред мен или зад. Да, фуклето е един ранг зад мен, аз съм 8-ми. Така, и добре, да започваме. И аз искам вие кой е главният матч. Барет и Люк Харпер, добре. Аз правя към моят матч. Аз кой матч съм? Май бях от последните матчове, или кой? Четвърти или пети ми се тоже съм. Матч. Добре, давай сега. Днес време е да вляда в голямата клетка. В Hell in a Cell клетката. Айде, добре, ако бавничко се зарежа. Добре, продължава да се зарежда. Оф, не знам сигурно как съм, не как съм почнал, ама да кажем в почти половина, даже може би малко повече от половината епизоди. И да намеквам на това, че зарежда нещо, че зарежда бавно. Къде усваме в Далас, Тексас, добре. Така ще ги скипна тези. Его, Джак Суагър. Така, его, бре, загрявам да вляза в клетката с Джак Фуклото. Хайде, Джак. Come on, Джак. Хайде. Хайде, ставай, Джак. Ей, бързо да го нокаутирвам. Да не ми прави проблеми после. Аре. Добре, тук малко бъгна. Дай да започвам направо боя. Оти малко в клетката. Дайте, започвам боя по клетката. This could be huge. А, постана. Добре. Арде. Не, Джак. Иди. Не го прави, Джак. Не. Не е, Джак. Ей, не е, Джак, защо е? Ой, Джак е много гаден. Оп, оп, оп. Накъде е, Джак? Джак, накъде е, Джак? И това е засилка и копие. О, преградата. И това е скок. О, право убива в клюто днеска. Бам. Така, аре, бой, комбо. Комбо, ломбо. Аре, абе, не фрингай. Аз тук добре ме се взема някое оръжие. А така... Ей, тук към ги цапна. Аре, не бе, абе, нека ди... Ох, добре. Не, това няма да успееш. Жак. Жак няма да успи. These superstars looking for a victory, looking to build momentum. Momentum is so important in a match like this. Не, не, не. Не върху стола, не, не. Добре, не беше върху стола горе долу. Добре, тесна харта. А, не, не, не. Ау, добре. Я искам такви сходове, то те не е интересно. Аз трябва мога да ги правя тия неща. Добре, Арса, в клетка, да. Добре, че може да направя добър сон. Аре, не, не, не. А, добре, защо той винаги го прави в клетката, аз не мога. Добре, как са... Прави, може би трябва да имам такъв скил. Оп. Аз се пускам така. Бам. Не, че нямам скил, с който дошли 5 минута турската маса. Нямам такъв... О май гъднес момент.
Такъв омага момент. Аре, аре, Жак. Жак. Това е Жак. Аре, Жак. Жак, Жак, Жак. Аре, Жак. И това е ритник по Жак. Сега да изправим Жак. Ай, пръд. Добре, къд... Не мога ли нещо му направи в тази клетка, де? Е, то те не е интересно, е. Не за какво не мога, скъд тя как си. Не мога да слоя такава кая на клетката. Е, нека ни нататък. Айде, ревърсал. Добре. Аре, аре, бигу, бой, аре, де, добре, какво стоп? Я му прави суплекс, суплекс и ти, че я му прави на пауза. Значи, какво ска да му прави? Performa 3 moves of the turnbuckle. Добре, не се увидим, че останем, ще видим. Аре, давай, ставай, аре де, а, се, можеш, можеш, аре, и как влача като някаква, завлача като някаква змия, някаква змия, ех, гадост. Добре, аз, ах. Ей, то си фукля направо. А, не, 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 не. Не, не, оправим се, оправим се, ари, оправих се. Ах. Ау. Ой. Е. Не, е, Джак, не, Джак, не остане. Аре, Джак. Аре, добре, тук, ой, ако ти ме прави финишъра и сега. Оп. Аре, сега стави Жак Суклюто. А искам да го засиля. Йес, как го бия сам. Аре, стая. Добре. Ах. Аре, суп, как са ти ревърсали двамата направо, умирам в момента. Само, само в чичо. Добре, де, нещо друго. Нещо малко по-различно. Алелуя. О, ма ще стане върху стълбата. Нещо такова. Нещо като върху това се получи. Я го вкарвам в ринга. Не, не, не. Защо ще гледя аз да се взема един сувенир за изпът. Рефер. Ева така е. Реф. Реф. Ай, как... Ама да се садя. Бой по садята, бой. Аз са изнервих на садята. Бързо, бързо. Уръжи, уръжи! Бам! Айде! Вече карвя са чека. Оле! Бам! Айде са. Не! Не! Бам! Не, за... И че му по-късно свърши стамината да се... Аре? Абе, защо искам да направя твист секшън, абе? Айде, какво? Гледайте, добре, виждате, че ми списат. Цъкам хиксай. Ах. Мам. Ох, добре, просто... Просто... Ще го наритам. Не, бомба му направя.
Оп. Добре. Се изчакам малко. Ари. А, то може го бе. Ей сега, прави го, прави го. Ей го. Прави го. Направо го убих. Аре, аз съм най-силният тук е. Опа, аре, стънър! Stone Cold Stunner. Ай, добре. Добре, бръщай се, Джак. Ари, Джак. Джак. Какво? Ривърс. Защо му писах толкова чисто ми ривърс с копието? Ау, сега ще има Swagger Bomb. Ей, го Swagger Bomb. Ау, върху металния стол. Гърс. Но. Две. А, добре, какво ми става? Какво ми става просто? Три поредни мача загуба, хора. Три поредни мача загуба. Какво ми става? Какво не разбирам аз? А, нещо става. Къстина или? Пак ще ме интервюрат. Ново интервю. Никой е станал тази вечер. Постана тази вечер ми... Постана загубих за трети пореден път. Та седмица не ми варе. Добре. Ай, ще дам... Хикса. The one thing I can assure you is I'm always doing what I think is right. Some people are going to understand that. По-бързо взема спакенексти интерконтинентална титула, стана по-бързо, главен претендент. Направо как загубих ме, но... Thanks for the time. Back to you. Трябва, че следващия епизод да се стигна. Трябва да се стигна, трябва вече. Ей, този Джак Фуклито направо. И то искам реванш, в парична сила. Реванш искам, реванш. Чухте ли ме добре? Реванш. Реванш искам вече. Искам реванш. Айде сега зареди. Добре. Но сега спуча реванш. Ето се стягам, никакви загуби от Жак. Добре, аз мейн ивента ли бях? Е, имаме ли нов интерконтинентален шампион? Не. О, добре, мастерство Dolph Ziggler. Вече започваме... Вече започваме месецът към Survivor Series. И добре, но това ще бъде всичко от този епизод. Не забравяйте, харесайте, коментирайте и се абонирате за контакти с нас и за информация около каналът ни. Уебсайтът е долу в описанието. И да, това ще бъде всичко. Аз бях SSV и до виждане!